Благодаря за възможността да споделим с учениците тази вечер, учениците от ВЕБИ, един проект, който успешно комбинира не просто двата класа, а бъдещето и миналото в един опит, малък опит да променим настоящето, защото ако не се взираме в бъдещето, никога няма да достигнем до нови поприща. Ако забравим миналото, ще го повтаряме постоянно. А как иначе, откъде да вземем мъдрост да променим настоящето, нашето настояще, тук на това място, освен от мъдростта, която Бог ни дава, комбинирайки онова, което ние знаем от нашата опитност и онова, което чрез пророческия глас Духът все още говори на църквата 21 век. И готови ли сме с картинките? Аз ще ви казвам кога да сменете, а вие ако успявате, ги сменяйте. Съвсем кратък увод за това, което ще говоря. Накратко, кажете накратко. Може да кажете и амин. Казва, че понякога помагало, но като цяло не виждам часовника, както казваше един председател на една деноминация, и календар си нямате. Но преди около 15 години за пръв път публикувахме кратко изследване за първите 50 мисионери в България, специфично за Иван Воронаев. То бе публикувано в годишника на ВЕБИ, после в една малка книжка, заедно с историята на децата на Воронаев и какво става с тях, след като двамата им родители, и майка, и баща, са арестувани от НКВД и заточени в ГУЛАГ. Иван Воронаев до края на живота си, Екатерина Воронаева, 26 години. През 2015 година, после през 2018, пък се публикуваха две други проучвания за създаването на 50-ния съюз България, съответно за ролята на доктор Николай Николов в обединяване или унифициране на движението в тези процеси и динамики. И като резултат от тези публикации, 5 леми за 50-ната история на България бяха публикувани в новата 50-та енциклопедия, която излезе след пандемията на картинката Курицата. Дискутирайки историите на тези пионери на 50-ната вяра в богослови историци, започнах да осъзнавам, че вероятно съм избрал не най-правилния подход за разказване на тези не просто важни, а централни и жизненно важни за нашето движение истории. Повечето от разказите на служенията на хората, имената, които споменах, следват хронологията, а и идеологията на тези силни мъже на вяра. Но за тях в историческа сянка винаги остават техните съпруги, също толкова силни в духа, също толкова лидери в духа и също толкова служители и проповеднички на 50-ната вест. И ако мъжете на вярата в ранната 50-ната история на България са устоявали в духовната борба, то е било само защото и преди всичко са били съпрузи и бащи на семейства, където също толкова силни жени, героини на 50-ната вяра, са устоявали огнени гонения редом с тях, без да отстъпват, осъждани редом с тях на каторжен труд в мразовитите сибирски каменоломни, често оцелявайки сами след разстрела на мъжете си, само за да разкажат тяхната история и свидетелство, и опазвайки вярата си, като в същото време отглеждат деца на едно ново пророческо поколение на вяра. И още по-важно. Докато са в служение, всяка една от изброените семейства майки погребва поне едно дете, а в случая с Олга заплична и повече. Пътят на нашето 50-но начало е изграден и построен не само от силни мъже, проповедници, но и от техните съпруги. В повечето случаи част от мигрантски малцинства, мисионерки, майки, а защо не и матриарси на 50-ната вяра, които не само като Аврам не са се устрашили да положат децата си на алтара на 50-ница, но и продължават във вярата, еднъж дарена на светиите, дори след като погребат деца.
вярвайки, че Бог може да ги възкреси дори от мъртвите, за да ги приемат отново, но не просто символично, не е като овен скрит в храстите и приготвен за жертвата от начало, а буквално, като заобиколили престола на Агнеца, пейки нова песен за това как са били изкупени с кръвта му от всеки племе, език и народ, и с това, оставайки в вечността като Авраам, буквално майки и матриарси на 50-ни нации. Да сменим. Историята, която искам да ви разкажа днес, е историята за една такава жена на вяра, мигрант, малцинство, мисионер и майка. И само доскоро за тази българка участва в 50-ното съживление на улица Азуза в Лос-Анджелес. Се знаеше само, че е била съпруга на историка на 50-ното съживление Франк Бартлман. И само доскоро дори не знаехме българското име, с което е родена. И само доскоро дори нямахме нейна снимка, за да видим поне как е изглеждала. Следващия слайд. Ана Лад Бартлман е родена 1876 година в Търново под името Славка Танасова. Първата картинка е рождения и ден от един от американските сенсуси. Втората е от родилното свидетелство на едно от децата на Бартлман, където не само, че пише, че е родена в Търново или Търнова тогава, България, но и пише, че нейната професия е мисионер. Нещо, което свидетелства документално за първа българска 50-на мисионерка. А долу е един от докладите на нейните родители, за които ще споменем след малко. И името ѝ, за съжаление, явно заради ръкописа на осиновителния баща, написано грешно. Ние нямаме българско име Сларка, но Р на английски изглежда като В. И дали е Ланасова, надали по-скоро Л с чертичката е Т, най-вероятно е дори Атанасова, тъй като Танасова не звучи по-търновски. Но това имаме като документ и от тук можем да изходим с настоящата информация, че Ана Лад Бартлман, жената на историка на 50-ното движение Съжалението за Франк Бартлман и първата българка, която е присъствала на Съжалението за Съжуза, кръстена със святи, да говорих езици, се е родила в Търново под името Славка Танасова. Малко след руско-турската война Ана е осиновена от семейството на американските мисионери Джон и Роза Лад, не толкова споменаване в нашата протестантска история. Следваща картинка, ако обичате. Джон Савелин Лад и Силия Розета или Роза Дулитъл, която е родена в мисионерско семейство в Пловдив, американка, родена при американски родители, но в Пловдив, мисионери в Пловдив. И двамата са мисионери на американският борд в България. Женят се в Пловдив или там описано в документа като Филипополис на 24 май 1881 година, а на следващата година Джон Лат е назначен за директор на новото мисионерско училище или тъй наречения в докладите на Американския борд Богословски институт в Свищов. И като такъв малко по-късно подписва дипломата на Петър Дънов, който е ученик в мисионерското училище в Свищов от 1885 до 1887 година, на базата на което образование Дънов е изпратен да учи в методистката семинария Дрю, а после завършва и Бостонския колидж или Бостон колидж. Когато през 1885 година умира първородният син на семейство Лад, роден тук в България, най-вероятно в Русе, името му е Ралф Симпсън, те решават да осиновят Славка. По-интернационално звучащото име Анна идва от една популярна по това време американска поема за малкото сираче Анна, което прибират в дома си. Нищо, че Славка означава слава, много по-красиво от Анна, на всички славянски езици. След палежа на училище в Свещов, семейство Лад се премества в Русе, а през 1890 година са временно отзовани
от американския борд поради болестта на Джон, но заради здравословното му състояние и неговото влушаване, така и никога вече не се връщат в България, с което в България не се връща и Ана Лад. Ана заминава заедно с тях за Америка. Следваща картинка. Защото до началото на 20 век в България няма законова процедура за законно осиновяване на деца. Не е описано в Държавен вестник, както в началото на 20 век. Нямаме достатъчно информация за това какво се случва, но от един от докладите, и това е собственоръчно написан от архива в семинарията Дрю, писмо от Джон Лад, в което казва, там където е подчертано с жълто и с червено, че сам ще заплати за връщането това, което ще косва, за там казва на my wife, на съпругата ми, и little girl, не казва our little girl, нашето малко момиче, казва малко момиче, ние не знаем те да има друго момиче, знаем, че синът им умира в България и това е единственото дете, което се опитва да има, така че най-вероятно тук в неговия доклад, в момента в който плануват да се върнат в щатите заради неговото здравословно състояние, тук става въпрос за Ана. Другият документ е манифеста на парахода, с който се връщат, Реверанд Джей С. Лад, описан на линия номер 8, преподобният Джон Лад, Суливан Лад, 38 годишен, съпругата му, записана само като мисис, съвсем нормално, защото тогава са пътували на паспорта на съпруга, и отдолу мис Ана. Виждате с двете чертички, че е унифицирана с семейство Лад. Странното тук е, че тя е описана като 12 годишна, а всъщност по него време е 14 годишна и най-вероятно това е направено, за да може без никаква документация от България и каква документация за осиновяване в България биха успели да прочетат в Елис Айланд, като пристигнат, просто да мине не като имигрант, а като част от семейството, и тя така остава с американско жителство. Интересно, поне за мен, е, че на същия параход и на същия манифест заедно с тях пътува и Лина Шенк. Лина Шенк е име, което е доста често споменавано в българската история, защото тя е възпитателка и ръководна личност в мисионерското училище в Ловеч, по-късно станало известно като немската гимназия и вдъхновение на филма Вчера за нашето поколение, което имаше един филм, с който гледахме, за малко по-такава свобода и за малко по-различна визия на света около нас. Семейство Лад се установяват в Нью-Йорк, а после в Питсбърг, Пенсилвания. Джон Лад, освен че пастирува редица църкви, е толкова успешен и известен със своя бизнес, че дори проектира тролейна линия в един град в северната част на щата Нью-Йорк. Най-вероятно там в Питсбърг или в Нью-Йорк Ана продължава образованието си. Ние губим следите за около 10 години, едно десетилетие от момиче до жена. Но със сигурност в по-късни доклади, мисионерски доклади, пише, че е образована в Америка, и професията, с която започва кариерата си и служението си, изисква някакво образование, защото 10 години по-късно, през 1998 година, четем документирано, че тя става управител, или на английски, както са го използвали с латинската дума матрона, на един от 8-те женски пансиона в града. Междувременно, бъдещите съпруг и историк на съживлението от Азуза Франк Бартолман се завръща от поредното си мисионерско пътуване, назначен към мисия Надежда, част от която е дома за момичета, ръководена от Ана Лад. Франк е пътуващ проповедник в Пенсилвания и Делуер, щатите Пенсилвания и Делуер, до зимата на 1899 година, когато на Рождество двамата с Ана са изпратени в по-малкия отдел на мисията в северното предградие на Питсбърг, наречено Макийс Рок. Следваща картинка. В Макийс Рок има нарастващо за момента руско население, което ще продължи да расте в следващите две десетилетия и ще построят своя църква. Сред тази диаспора преобладават руски молокани, с които Ана като славянка
разговаря свободно. Характерно за молоканите в Америка, това, което знаем, е техният начин за покорение и говорене на езици, нещо, което е добре познато на ранните методистски мисионери в Русе и в Тулча, които от времето на мисионера Притиман, един от първите мисионери, който идва с доктор Лонг, в средата на 19 век, поддържат взаимоотношения с молоканите и дори построяват училище за молоканските деца. С такива хора работи Ана в Макийс Рокс, Пенсилвания, докато бъдещият ти съпруг ръководи останалата част от мисията. Но след няколко месечна работа Франк предлага брак на Ана и въпреки, че тя първоначално отказва, през пролета на 1900-та година се сгодяват. Историята е интересна и всъщност, когато четете книгите на Бартълман, той е историк на Азуза, но тук е личното му преживяване, най-усилено и задълбочено разказаната история е как той иска да се сгоди за мис Ана, така я нарича в книгите си. Обаче, като изпраща писмо, тя се мисли, че е от друг неен обожател или ухажор и решително му отказва. Докато месеци по-късно, той даже пише с Божията благодат и с отворено небе, тя разбрала, че той е човека и Бог дал благодат да се сгодят. Следващата картинка. Женят се на 2 май 1900 година в пастирския дом на методистската църква в град Кори, Пенсилвания, на която стават пастори, но само за една година. Между впрочем, а това е брачното им свидетелство от Кори, Пенсилвания, което успяхме да намерим. Там историята също е интересна, защото църквата иска пастор, който е женен, който има жена. Само че за да се издаде брачното свидетелство, той трябва да пътува, да се върне после в Питсбърг, тя отива сама и най-накрая двамата пристигат в пастирския дом на малката църква. Трудно намираема, между впрочем, в тази част на Пенсилвания. Има три методистски църкви и най-вероятно става за тази, става въпрос за тази църква в Кори, Пенсилвания, която е църква на святост. Който е суперинтенданта на района, идва, венчава ги в пастирския дом и веднага стават пастири на момента, назначени всичко за един ден, с опеката на цялото това нещо на бащата на Ана Лад. Между прочим, аз наскоро представих една хипотеза сред няколко 50-ни учени, всъщност на годишната конференция, и се оказва, че ако изследваме Франк Бартълман до този момент, той завършва Муди, пътува с тъй наречения Муди Лаган, което е една каруца, малко под каруца, но с която пътуват и проповядат Евангелието в целия юг, дори до Апалаче, дори до Джорджа, Атланта, и слизат малко по-надолу, не знам дали слизат до Флорида, но със сигурност до Джорджа. И всичките му дейности са баптистки. Той отива на баптистски колеж, част е от баптистка църква и никога, докато вече се връща в Пенсилвания, няма някакви рязки промени към методизма, нито пък е много добре запознат с движението на светостта. Всъщност във всичките му книги само три пъти споменава, че почувствал Божия дух, все в методистски събрания, и е много вероятно, хипотетично, но много вероятно, че обращението на историка на 50-ното движение към движението на светостта, преди да има 50-то движение, е именно неговата много методистка съпруга, която не само е израснала и осиновена в методистки дом, но продължава със служение в методистка мисия. Дали е така, ще кажат историците. Аз съм само съобщител на няколко документа, скромно открити и предложени тук пред вас. Но пастируването явно не е за Франк. За една година той се и огорчава, и утекчава. Но пък записва в дневника си, че за първи път в живота си има дом, в който да се прибере, стол, на който да седне, и маса, на която да обядва с съпругата си. Пастируването не е за него. Младото семейство дори планира по предложение на Джон Лад да се върне с родителите на Ана като мисионери в България. И това е в началото на 20 век. Но плановите им са възпрепятствани от раждането на първото им дете Силия Естир на 30 април 1901 година. Веста за кръщението на Агнес Озман със Святия Дух в училищно Чао Парам в началото на същата година в Канзас вече обиколила повечето от методистските конференции, а много от църквите на святост, особено тези в Калифорния, са на прага
на съживление. Следваща картинка. Принуден да търси работа, за да прехранва семейството си, Франк работи за кратко в Ингстън, Охайо, след което се премества на запад в Денвър, средата на щатите, където служи с Ана Уайт. Следваща картинка. Нейната църква, Огнен стълб, е част от движението на светостта, но същевременно, както се вижда от публикациите, тя е упорит поддръжник на Ку Клукс Клан. И тъй като Ку Клукс Клан е против католици и евреи и имигранти, явно е, че Бартълман не може да се задържи дълго там с съпругата му, която е мигрант. Следваща картинка. Следва ново назначение като директор на мисията Паниел в Сакраменто, втората им дъщеря, където втората им дъщеря Рут Маргарет се ражда на 11 август 1903 година. Докато те живеят в приюта на мисията, в страховита бедност, дори Франк описва, че докато детето и децата с съпругата му живеят в приюта, той живее на палатка отвън, защото такива са правилата на женския приют. В една от книгите си, след години Франк ще разкаже, че през този период Ана често е принудена да събира храна от кофите за Бокук, за да храни семейството си, докато той пътува и проповядва. Малко преди Рождество 1904 година цялото семейство отпътува най-накрая за Лос-Анджелес и там в началото на 1905 година началото 1905 година е белязано съживление в Първа баптистка църква в Пасадена и методистката църква на Лейк Авеню. Семейство Бартълман започва да посещава събранията на Джозеф Смел, британец, който емигрира в Америка, учил е в колежа на Спърджен и към момента пастирува църква в Калифорния, в Пасадена. Смел е бил част от уелското съживление, откъдето има връзка, лична връзка с Иван Робъртс, който им пише писма за това как уелското съживление протекло и какво да правят, за да се получи съживление при тях. И Смел започва в резултат на това ежедневно целодневни събрания в църквата си в молитва за нова Пятидесетница. Именно на тези събрания семейство Бартълман получава духовно потвърждение за цитат «Работа с души в Лос-Анджелес», край на цитата. Следваща картинка. Премества се там на Рождество 1904 година, но новото им поприще съвсем не е бездуховна съпротива, само няколко седмици по-късно, на 7 януари 1905 година, умира съвсем бързо първородната им дъщеря Естир. Ана е толкова разстроена, че дори не може да отиде на погребението и Франк записва в дневника си: положихме я сред имигрантските деца и дори сред тях тя остана малка мисионерка, такава каквато беше преживе. Нашата малка Естир бе родена за време като това. Ана обаче продължава да служи в целодневните палаткови събрания на Боулс Хайтс и нейният повик за служение тук изгрява с пълна духовна сила, превъзмогвайки себе си и скръпта си, и заедно с Франк проповядват в Боул Хайтс, нарицателно за апартаментните блокове в гетото между улица Сото, улица Игъл и Олк Слот, на няколко стотен метра от Азузата, известната Пикон Плейграунд, където живеят повечето от руските имигранти. Именно там славяно говорящите имигранти идват и в палатковите служения и много от молоканите между тях свидетелствено говорят езици, описано още в първия брой на вестника, който издава съживлението или мисията от улица Азуза, и после в седмия брой руските имигранти са споменати многократно, които не само говорят езици, когато са постоянно Светия Дух в молитва, но са добре познати на методистката мисия. Именно там, в този район, Уилям Сеймур вече проповядва 50-ното учение с завиден успех, след като Едуард Ли получава духовно кръщение с беле говорени езици. Събранията се преместват в изоставената мисия на улица Азуза, ако може да видим следващата картинка. Това са някои от статиите от това време за молоканите.
и в Болхайц, мисля, че съм маркирал някои от нещата, но не само Болхайц, де-факто молоканската колония се премества от север, от Сиатъл, където много от тях идват по западната имигрантска линия, не през Елис Айланд, а през Сиатъл, и веднага ги изпращат на север към Канада. И понеже там е студено, никой не иска да емигрира там, но руснаците нямат проблем с студа. Голямата молоканска колония е всъщност там, само че понеже са все фермери и разбират единствено, не са зидари, не са, нямат някакъв друг вид занятие. Те търсят по-топъл климат. Историята е дълга. Даже има една непубликувано изследване, не просто статя, цяла книга. Тя ще бъде публикувана на Мел Робек, който изследва как четирима от техните представители са пратени в Калифорния, за да видят дали земята става за такъв тип агрокултури, които те са свикнали да обработват поколения наред. И между впрочем, ако някога сте пътували в щатите, единственият чернозем, който прилича на българския, е точно там в Калифорния. Дори има такива Vista Point, които може да се погледнат. Долините приличат точно все едно, че се гледа Тракийската планина в определени места на Калифорния. Молоканите харесват, това и се заселва там. Изследването не е мое. Мел Робек ще го публикува с неговия 40 годишен труд за Зуза Стрит. Но по един или по друг начин, до момента, в който Бартълман стига там, молоканската общност не е малка и те са точно там, близо до Болхайц, където е и Азуза. Точно там, където руското гето на славянските емигранти и мексикански емигранти се премества. Статията и други статии описват техните училища, техните бизнеси, техните магазини. Следващата картинка. Бони Брайстрит 214 в горния ъгъл е мястото, където Едуард Ли е кръстен със Святия Дух. Всъщност, когато отива да се молят за него, той е болен, отива да се молят за негово изцеление. Вместо това Бог кръщава Святия Дух, почва да говори езици. Е първият кръстен, и който говори езици в, на съжалението, в Азуза. Другата картинка е мисията на Азуза. Тя е била стара църква, която е превърната в обор. Историята там е много-много дълга, но добре позната, аз няма да разказвам отново. Когато Уилям Сеймур отива с хората, които вече от няколко седмици се събират на верандата, тя се вижда и няма хора, няма място, излизат на улицата в къщата на Едуард Ли на Бони Брайстрит. Когато отива там, де-факто има няколко касетки, които подреждат една върху друга. И това е техния анвон. И се разказва, поне свидетелите от Азуза разказват години по-късно, че едноокият чернокож проповедник от Луизиана, Уилям Сеймур, не толкова проповядвал, колкото заравял главата си в тези касетки на колене и търсил Божието присъствие. Тук снимката на Бартълмен е явна, за онези от вас, които са ви познати. Горе-долу по това време, когато Едуард Ли получава духовното крещение с белег говоря на езици, Бартълмън определя паралелно с времето, в което техният син Джон се ражда. Идването на Бони Брайстрит, после отиването на улица Азуза и няколко месеца по-късно, това е църквата, няма много снимки на църквата на ъгъл на 8 и Мейпъл улици, но там може би не година, но няколко месеца след началото на съжалението на улица Азуза, Бартълман със съпругата си започва свои собствени събрания. В своите публикации в вестника на Азуза Апостолска вяра Франк предвижда, че съживението ще придобие глобален мащаб. И покорно на това видение през март 1907 година семейство Бартълман започват отново да пътуват и проповядват, въпреки че синът им Джон е само на една година. Връщат се в Лос-Анджелес едва две години по-късно, където на 14 октомври 1909 година се ражда дъщеря им Луис. Ана и децата остават да живеят на улица Глес номер 163 на около километър от Азуза, а Франк пътува в първото си околосветско пътуване, в което проповядва Петдесетница до някои далечни краища на света. Връщането му в Лос-Анджелес става точно когато там пристига баптистския проповедник Уилям Дурам и цялото напрежение поради присъствието на Дурам и на Сеймур в един момент
се отразява на Бартолман така, че вместо да се намеси на нечия страна, той просто решава да отпътува с цялото си семейство на околосветско пътуване и на 19 октомври 1912 година с парахода Корония те отпътуват за Европа. Нека да видим следващата картинка, ако е възможно. Това е част от тяхното пътуване, не в детайли, в Америка и в Европа. Това е паспорта, с който всички пътуват заедно. Един лист, паспортен лист на името на Франк Бартолман. Малко следваща картинка да видим. Искам да преведа. Това е от списанието Confidence, януари 1913 година, което съобщава, 50-то списание в Америка, което съобщава Халифакс, Англия. Сестра Анна Бартолман е българска християнка, образована в САЩ. Тя е способна работничка в Господа. Тя и трите им деца ще останат на посочения адрес, докато брат Бартолман пътува сам. Той пътува сам, не винаги, но в много от случаите, понеже няма достатъчно финанси, за да пътува цялото семейство, наистина струва скъпо по това време. Докато Анна в Халифакс, е после и в няколко града в Германия и на други места, проповядва. И списание Confidence потвърждава, че тя е не просто съпруга на проповедника Франк Бартолман, а успешно образована проповедничка и в случая мисионерка. Следващите две години те проповядват 50-то послание в Ирландия, Франция, Норвегия, Финландия, Германия и дори Бартолман стига до царска Русия. Имат планове да посетят и родината на Анна България, но пътуването ми възпрепятства началото на Първата световна война. Така или иначе, въпреки че Франк пътува до Санкт-Петербург сам и там разказите, които идват от руски източници, са толкова фрапиращи, че никой в ранната история на 50-то движение не е чел за такива съживителни служби, в които всички се изцеляват, служби, които продължават по цяла нощ, до момент, по три пъти на ден, по няколко часа, до момент, в който Бартолман е изключително и напълно изтощен, има гонение от руските власти, едвам си подновява паспорта, тръгва да бяга, защото евакуират всички американски граждани заради Първата световна война. Оказваше се, че семейството му, което трябва да го последва, не може да напусне. В книгата му е написано много, в една от книгите му е написано много, много интересно. И той, държейки паспорта си, паспортния лист, трябва да се върне отново в Германия, за да ги вземе и моли се, става чудо. Даже Бог му изпраща кола. Интересна история. Нещо, което е важно на следващата картинка. Един изследовател, с който работим от години, ми изпрати този лист, когато правих презентация и декларирах, че Франк пътува сам, а те стоят в Халифакс или в Германия. Това е тъй наречената книга за посетители. Има и холандско име, което надали мога правилно да произнеса. Нещо във връзка с книга на шампионите. И тук цялото семейство е подписано долу, защото в Амстердам, в първата 50-та църква, не е само Франк Бартолман, а с съпругата си и с всичките деца, някои от които, както видите по детския почерк, са се подписали сами, освен Луис, която има малко кръстче, което значи, че някой друг е подписал. Но по-значеното за мен като български 50-тен вярваш е, че тук собственоръчно стои името на Анна Бартолман. Единственият документ, открит за сега, най-близкият, който имаме до нейната идентичност. И до момента, аз писах цяло есе за откриване на снимката и нямаме снимка, на която да я видим. Нещо друго интересно, напускайки, както всички американци, Европа, изтеглени на 10 октомври 1914 година, в пътническия манифест при пристигането в Америка, Анна е записана като американски поданик по брак. Чак 1921-22 година в Америка се издават паспорти на жени и на семейството, но тя е записана като американски поданик вече, което е нещо съвсем ново. Обикновено, когато четем историята на Воронаев и на Заплишни, въпреки че те живеят в Америка повече от десетилетия, даже повече, никога не стават американски граждани. Такива са били законите. Тя става американски поданик по брак.
Престигайки в Нью-Йорк, нещо друго интересно, остава да преспят в 50-ната мисия, тъй наречената 50-та мисия в Нью-Йорк, тогава управлявана от една жена. На същото място на тази 50-та мисия в Нью-Йорк по-късно е построена църквата Glad Tidings, радостни вестни, с пастор Браун, небезизвестният пастор от Осъмление на Бога. Може ли да видим следващата картинка, ако обичате? Това е църквата Glad Tidings сега. Но това, което е интересно за мен като изследовател и като българин, че на същото това място, години по-късно, в различни години, но на същото място, тук ще приемат Святия Дух последователно Иван Воронаев, първо дъщеря му, чрез семейство Сириц, чрез дъщерята на семейство Сириц, после Иван Воронаев, после Диониси Заплишни на същото това място, години по-късно, и най-накрая Николай Николов, записано в неговата лична Библия, която с огромно съжаление съобщавам, че не успяхме, и българското 50-то движение трябва да направи всичко възможно да придобие, преди тя да бъде изгубена. Но там на заглавната страница на неговата Библия ясно пише, че денят преди Thanksgiving, в едно целонощно бдение, а той получава Святия Дух на същото място. Ще ви кажа нещо за това накрая. Семейство Бартолман се прибира окончателно в Лос-Анджелес точно за 41-я рожден ден на Франк на 14 декември 1914 година. Имаме ли картинка тук? Мисля, че имаше. Да, ражда се последното им дете Франсис Бенджамин Бартолман. Искам да отбележим тук, че в сертификата за раждане, в свидетелство за раждане, бащата, също Франсис Фрак, е подписан от Пенсилвения като мисионер, и майката Ана Лад на същия адрес, същата дата, нейната година, място на раждане Търново или Тирнова, са го написали България, е освидетелствана като мисионер. И ние знаем, че тя не е само методистки, а вече и 50-тен мисионер с история. Така, по документи, документирано, българката Ана Лад Бартолман е документирана като една от първите 50-тни мисионерки в света, изпратени да проповядват веста на 50-ница от съживлението на улица Азуза. Следващите две десетилетия семейството прекарва в Лос-Анджелес, където Франк издава спомените от съживлението, няколко богословски книги и записки от своите мисионерски пътувания. След смъртта му на 23 август 1936 година, Ана и децата остават в Лос-Анджелес. Нейната последна адресна регистрация е записана на eBay Avenue, което мисля, че е интересно. Следващата картинка, да, благодаря ви. Преминава в слава на 14 август 1953 година, за остане в историята не само като първият български 50-тен вярващ, кръстен Святия Дух и говорещ езици, и като първият български 50-тен проповедник и мисионер.